Пред време знам, защото я. Go back to the car. Слайко! Беги бе! Слайко! Виждаш ли камера? Yeah. Classic Bogoi picture. Каква е крипи музиката? Тинки, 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 тинки. 16, 2012. Мама роден ден. Мама роден ден. Ах, Данче. Знаете, от 2012 са рушило сетото и сега ние сме били от друга планета. Да, на татите. Ей, Кола. Шоколева. Ей, Honda Accord. Не Honda Accord. Ама личен. Opel Vectra. Не, Honda, ама не Accord. Айде. Ей, welcome. Go back. Welcome, go back. Oh yeah. What? Lambo. Hey, tomorrow I have a bad feeling about this, but not for long. Rest in pieces. Шево, тук найдех нещо. Шево. Било за нещо се користа, някои жички, нека да трябва да скинем нещо. Ей, брата. Дай си легнеме. Бат, на такви места кравето ме е най-сигурно. Жи ми се викаш. Грешка и ти дойде да направи. Що да ми дойде? Айко властта. Благой поша да се фокусира. Молче, виж те властта. Сега да се поселиш. Ти да знаеш. Ей, вай затворена. Това е братка. Може, дай пробите около баро тука вече. Я нова. Не пика. Каша е. Ой. Горе. Ми оди, шо си пичка. Ей, защо е ваза пичка? Види, вратта, оди. Удко. Види го, как чеки. Пичка, мат. Видеото е темно и да е оди. Дека първо. Я тука, ви си дойд после, няма да ме таше. Нега. Там няма нищо, само кръвета има да го ева. Мина бе вратата, ще са затворени, там трябва да е. Ей, чеки. Яй го, оп. Дека е чейнс, дека има, ява врата, беги, оп. Опа. Ей, шам, пред време знам, защото я. Go back to car. Се посрах. Елайте ме тук да фокусаря. Go back to the car. Брате, страх ме. Държи Б. Слайко! Беги бе! Слайко! Опати! What the fuck was that? Що беше това, бе? Личи Наташа. Гуф, in the belly, негов to belly сме. Викаш ли сте? Така са враки, путпичка. Давай крипи мапа, маре се. Къде киваме? Давай заедно дойме, ало, види го. Там не бива. Пистолница канка. Елай тук киваме. Че бе, може нещо от вие трябва да откачва, или? Не.
Ej, ajmo bе. A ne, boš, ne. Če? Ne. Ne, kaj so tebe? Vi kako feceram, ba, to bi ter udarka. Mani. Srce Wat een missus met een doodruk. Ръкта ми летна от вече. Цацата да му е... Ми скупна сърцето, ми скупна. И аз бях първ. Ей, Айго! Кранк! Сай, надзай кой кьоп. Не, аз не. И аз паич. Е! Лиза, глави, fuck off, бе, тая му кой. Oh shit. Що бе да? Всеки ми пак има jumpscare. Айде. Абе не го затвари! Кажи го, Бигуле! Кажи го, Бигуле! Бигуле! Аллах! Ей, дай сме. Пак върне, тя се... Ей, ай го даде с женско, му видях това гола. Цяла е... О, е. Гула. Мати! Кара! А? Тук. Що ме точно изтърча? Бате, дебело пише. Ха, това бъде. Ево бе да тапну. Ей, влезе обратно там, лево. Важа да даде, става не би ме да там. Ladies first. Не. И аз се затворих, бе. Го гледаш това напреди, прътисни ба. И гледай го това напреди. Сега толкова да нападне. Айде бе! Не знаки. Се завърте! Се завърте! Как? Това беше на вас трябва да се завърте малко на десно, вие не видете. Я. Да натърчка. Всекаки натърчка, само хода. Иначе се завърте, гледаше надлево, само на десно. Ала е пако. Тамо. Бате, много е дебел това, бе. То много голем е, бе. Мале, бате. На ти ме на тебе, на. Не можеш на него. Ама то много голем, бе. А, мога да търчка от себе. Яо, Миланчо. Види коин, багара, що е това? То се е съм, много писано. Колек за пейнт. Я тук, не. Те блонка да е, не. А тук е лайк първо тук. Там ли изпана блонка? Да, го видях. Ей, вонка ли трябва да има? Не, тук. Кой не иде един пизда? Даре, оле! Аз чеки не оде сам. Я наваки. Яй го, напреди! Не, он това, бе. Ела, бе. Много яка е мапата. Дай, не мара се. Ей, ще ма брат, отворя полето. Има бейсмент тук. Тук няма нещо. Всеки има това бейска от нещо. Всеки е първо, доли или тук? Я, не знам. Ел бейсмент. Ай първо тук, ай първо тук. Първо Идай, ай. направо. Ай, после се върнем на мен. Мале, Елна. база тука сме ние. За затвор, за лунницата осваня. Тук има I see dead people. Нещо на пис. Имаме една идея за вас. Секович Гьошев, изгадайте ба!
А за мат. Yeah. От вас ликта ли ще гледам? Да, ево, много, цяло много голема. Така. И шоки бе сега. Бъде, кой... Вие малечки собички сала докато е сейфхауса. Не, видех нищо, благой да ти го ебам, куро да ти го ебам. Я го поисти от вина, благой ли че? Видя пак офта, я го главно. Дай ги се завърте пак, гледайте как ги завърте. Тук направо. Я го билачо. Мале, бата, не се бавам. Се там да не лъжиш. Не, елайте после кьоме там, елайте първо. Горя бе, сита, Мона Лиза. Ти! Мона Лиза? Видя сликта! Ах, сърце много си убава. От страх го прав. От зрелостта. От страх го прав, живи се. Не гледаме, бе, тука лево ли беше? Право. Десно. Така. Що пише, бе? Tormented. Виж завъртането! Tormented. Кой е завъртен? Ей! Маймун! Това личе на плаже! Я, до мене. Ай, Върни се на почетък, та ще върни се. Има един трик за мейс. Се вика така, седи така. Go to the left. Push to always hug the left wall. He always get jump scared. Ще се стана. Те путка. Боже, шо Видели? Ей, шо не те? Видели? А шо беше? Видели? А шо Беги беше? надали. Шо ти Беги пише? надали. А шо? Беги надали. Кой А беше беги това, да бе? вземеш. Елвис. Толко ти... Таков беше. Даре, върни се, Даре, надзай, не са го. Даре! Века се! А? Как се изслуши? Кой се изпусти? Ей, ай го писал, колега. Ти кажах ли always hack the left wall? Дали ти кажах? Да, сърце. А защо е това така, Блаже? Сега останаме още... Не, още бая има. Един, два, още три песта Баяла. Не бе, тука бе. Да. И аз гледам първ. I'm scared, my bro. Партистаните, това на всекой кьоше партистки бъжи ти се да видиш колко е. Страшно. Ей, ай го бе писа. Мама. Яй го, бе! Ви колко е бърз, бато! Види го! Ви колко е бърз! Абе не! Да се бави, Не е отзади, не е отзади. Ментален ли си? Ето. Ти та пука? Че, фак, шо падна? Не, бе, се слушай. Сликата би изслушай. Сега ево име горе и още на два места. Тука е баме Светлана. Ай свири. Ей, яй го. Ей. Сега, ай умре, бе. Очи! Изключи ламбата, изключи ламбата. Не е гасно ламбата сек. Не е гасно ламбата сек. Види само, бе. Оди бе, айде, шамар пички сме. Фибата, пички сме. Боже, как ще гледам голема пичка си, шо вижте лево първо. Вида сликта. Абе, оди ме вода, сникта и гледа, беги. Видя. Сега остана още момка да е, така. Да,
Кой е маймун? Това слика ме е позната, само не съм удел. На Майнкрафта има. Не, така познат пейнтинг е да знам. Сега що правим? Исто, по лявата страна, ела. Яга! Все найдем. Най-лесното последно го даде. Сега ки умрима. Ай. Ей, амо! Пушки! What? Пушки! Ела, набелези ми се черга! Види Значи сега, на аз сите няма три маси пушка. имаше нещо, дай му да даде пушка. И он се взема, да Види. търче се да вземе, да махай го в фацата, а три такви има за троицата да вземе. Нямам пушка, не. Чадно, сега го има доля. Не, тук, елайте бързо, я ги, види ги какви са. Мале, зона. Touch me, keep banging. Айде! Рубър! Ела. Ела, тук, Таша. Са по-големи чекни тук теб, само две. Ела, лево. Това са базука тук. Не, ваги базука, бе. Я тук има. Ей, гледайте какво да видиш, гледайте цътъра. Тя трябва да ме клечу. Ти дай го, пичката дай го! Лева! Какви сто време не изплаши. Нашия без залезна. Давай ти до теб. Светла най-не го гледаш. Я его, сега тук изпадна чергаро. Ево да ги Я его. Дай, и колко е бързо, не мога да това. Това тук е големи, да не видите, Ей! Що бе да? Църна слик. Ей, Дек сме, бе. убита бит. Не ли беме тук от почетка или не? Ето на... няма нещо. За струя сега. Не, отвори брат. Shape Buttons Number Order. Пазъл. Трябва да има на две места. Бъркна тебе пазъл. Елайте. Деки има първо. Джава, ела. Ела първо да найем. Чей, дай кефата. Ела тук, да. Чей, от тук дойдем, така? Да, ела тук. Айде там. После ке има на другото место. Я една. Тройка.
Де гледаш 3 бе? Я ида бе, бройка пише. Къде? Още двойка не фаля. Петък. Там ти петка сърлия. Тук Петка има. сърлия. Четворка е стоп. А елна! Я ида Изпадна двойка, да. нещо тука, ей. Изпадна нещо тука. Чека бе. На дек що е менито. Ми оти ги найдем без. Шо бе? Е, Знаеш колко човек изпадна бата? Дека бе, аз не кого видях. изпадна? Това човек и ги пише, но той знаеш. Я бе. Иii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 i Що ме затвориш, брат? Там не бива. Ей, да fuck, види го как влезе! Ей, Капли се в тръба, малата голема. малко беше. Видях колко беше само. Да. Ставаше. Айде разгледайте дали има нещо раздай. Бивер, я тук има доста нещо. Има мозък, блаже, ай го това Ей, много. мозък. То трябва... Айде го това да те го ева мозък, откъде да го Ебе, ева. може ги трябва, бе! Трябва. Зоки Може- мозък. Зоки Може мозък. трябва на някой да му го клаем от главата. Ела багой. Добре. Аше, що не го... Няма нищо. Даже. Не, благой много щъпна. Ама ще отвори то. Я вратата изгледа. Да, вратата я е, да, светна. Мале, гад. Слушай го звука! Слушай го звука! Да, тук. Брада. Кудай. Никой не дай ключът. Кудай Ами аз дай го ключът. Май му фацно. Тако ме иска. Че си смира Ти го малко. даде ли? Ти го даде, даре, яй го в мене. Точно отпусти само стой. Сега дек бе, бе. Дек те бе. Давайки. Ей! Ще стан в обърната. Ей, контролър. Врата до канцеларията. Марсовска. Да това колко тая уми? Малей! Ето е това. На ти палети. Кажи два са палетта. Тая уми врат по 13 км над зависалата. Вие с оглед от и сейфрум, за да се усетиш по-сигурно. А да има пазъл за човек. Аз цяло време собирам на мечи и на играчки. Find the keycard. Keycard трябва. Ей, има Сега човек я вижте тук, ки- ей. Ево, ой пити го това шосак. Айде. Страна Костов. Кости. Айде бе, не се плашвам веќе. Ми помина страхот. Сега го намали глас. Бата 5 пъти си изплашиш и ти помина. Тука таа ще направя, бат, си изплаш пе чрез пътя и... Бъде кюбо дали ме кикар. Няма нищо. Таа ще оправя, бат, си изплаш пе чрез пътя и веќе не знаеш... Тука е 100% е тука. Я не ги... сега ки изпадна. Ей, ти се палили. Жив.
Da sad ti spadne jajko, opa. Daj ga. Ajde, odi. Če va vrata na vaki slupa. Pritisni B направо. Da vrata. Ти не видиш що ми изпадна, бате. Да не видиш. Цел екран, човек. Очи! Ох, какво бабоко има. Това значи е край на мапата. Как знаеш? Ей, дай го. Паркор! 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 И сега ще дължи от тъчарга. Сега ги умре. Ей, what the fuck is that? Не ли бяме тук? Не ли е Борис? Да, изволите. Ей, що пише? Майка ти дай му пишува. Пише Таша Египтин. Да. Ти шо си да тай имам кабул. Жити. Ей, стоп! Гледай сега. Одум и Майбът. Чакай, тя сфоткал, стой ме рак, само да си сплаш. Ето много прегледа. Тук гледам стояне. Ей! Мале, бата стана гащи! Гащи! Включих нещо. Телевизор протешаваш. Отвори нещо. Да? Или не? Нещо отвори, бата. Че тук имаше една врата, лай? Мале, мате! Шо ме изпадна на мониторът, бе? Моля ли да отпринем? Чай, значи не ме въздух. Насите не изпадна бата, насите на цял град не изпадна фаца. Ево, мапата да мая. Сдиви Я, ва врата се отворила, айде. Нещо е по-интересно от ЦСГО. Како? ЦСГО барам не са плаш. Аха, дали не са плаши, като има Space Flash. Е друго, той е нервно. Ай, гледай тук що има, гледай що има. Че има? Кур. Лево. Survive for 3 minutes. What? Ай. Воки на тъпчке се. Лево, лево. Абе, Тук факт иде е лево. музика. Бабойка слушай рок. Мале, бате Мале! Дай му длаже и твоето лево и тебе, дай му. Оди курец лево. Параноите, дей сте! Избегай, Айде не съм. десно. Ма фати! Още не една. Яй го. Мале, ма рейпът, бате. Яй го и го. Ма рейпе! Ай, меки му бъдри. Само ще спълнах. Да му е му фарт. 3 минути е много, бе, човек. Че, вие двойците умре? Хорор мапи, мамо, за това писам. А? Те замарина в синтех пич. Леле, ей се не бил. Абе, защо бе? Оти не Наташе. Не масака, бе. Били го вълцидот за глава, бе, май го паците. Тя си на место, стой тук. Ще един от това. Стой таче, стой, отдай ги вижте, бе. Яй го, яй го! Бежи, бе!
Oh shit! Oh shit! Vidi me, vidi me, priču me. Beg da ti! Abo šidim be! Abo šidim ima Pa be! tvojica šta? Mene double rape pravi. Da ti ne prvo te odsuditi. Double rape pravi. Malej. Ej, begi, blaže, ej. Dare, uzri tebe, dare! Ali svaka uzri. Ili ne uzri. Tekaj. Kad piše survival for 3 minutes. Jajbo, ide. Ovo znači 3 minuta da ne umriš. Ej, exit! Tamo idemo, njegu, glavno. Avatare, 3 minuta da ne umriš. Lice. Ej, dajte, вот. Čekaj тук. Ovo prostana muzika, znači gotova. Čekaj bе, prostana. Aba ajde, teka je exit. Nema exit, mora da se surdikne. A što nema, mora da ima. Ide! Ne umiri, begi. Jaj go uzeli. Escape, ajde. Male, bata, mapta je prejaka. Fuck off, rape mi prave, double rape. A ništa ne proveravamo, mi idemo, mi desno. Oh. Thanks for... Tijen. Secret founds, 2 out of 3, ще да имаш. Къде е то накрая? Аз ги не дех тия бе двете. И що найде то мечето, то слончето и що друго е? Pa imam še i žirafa. Žirafta ne Имаше zema. курдър.